Оп! Сега сме горе. Направих репетицията. Трети дубъл правиме. Обръщам да ви покажа отблизо за какво става на въпрос. Ето ги капаците. Всеки капак с щипка, скоба, за скобва са. Обаче, какво се случва? Тук, понеже слагаме пак такъв капак, който е обърнат. Ето, тук завършващ капак. И тук нямаме такава двойна скоба, която на двете страни да хвани, нали? Тази керамида и тази керамида. Какво правиме? Отрязахме от единия капак само. Това е, за да скрие тази цепка. Е тук. Представи си. Няма капак с две женски. Няма смисъл като цяло това нещо, според мене. Има. Само... Да не влезе и тук вода между двете. И къде ще влезе? Тя ще виж къде. Ясно, но... Има обшивки. Всичките капаци имате и такова, само тук няма да има места. Да, правиме го за декорация. Ами, то и керамидите са за декорация и без тях не тече. Добре. Окей. Okay. Еми, айди, като го сложиш, ще покажем. Сега тук карвинки имаме малко. Да, аз съм махам. Като Миро сега се занимава с ония керамидки там, аз викам дай да правя нещо и той вика ми нареди керамидите. И сега съм тук стъпил върху скарата и викам дай да обясним на тези хора защо скарата е двойна и той ми вика ти знаеш ли? И аз викам знам. Така, сега по принцип на този зъб тук, ето керамидата как стои, защото си има зъб. И реално много хора, за да спестят материал, какво правят? Това нещо директно го лепят тук, върху тази плоскост долу или върху градите. Обаче, ако някъде има спукана керамида, водата почва да тече тук надолу и това нещо, като е залепено, тук и няма фуга, през която да мини водата и да изтече долу в улуците, запира и почва да изгнива, изгнива, изгнива и накрая нямате керамиди, нямате покрив. А някои хора не слагат дори мембрана и плоскости директно върху ребрата, когато лепите и нареждат керамиди. Сега, ние в Попово сме така цял живот, няма мембрана, няма плоскости, няма нищо отдолу, като погледнеш са керамидите, явно са спестили някакъв вариант, но под покритото пространство, освен за сушина, за нищо друго не може да се използва. Реално, има и плюсове, че ако видиш керамидата, нали, че е спукана, ти веднага ще я видиш отдолу, а тук, ако имаш спукана керамида, няма да я видиш. Да, но няма и да ти протече. Няма и да ти протече, да. Всичко има плюсове и минуси. Ти каза, че още нещо има за двойната скара, що се прави, освен това, което... Вентилация прави. Вентилация? Да. Тоест, ако е спукано някъде тук и все пак е протекло върху това, като има вентилация, ще може да изсъхне много по-бързо. И ако се нагреят керамидите, да, въздушният джоб поема някаква температурна разлика. Нали? Керамидата се нагрява примерно 80 градуса, въздуха отдолу става 60 и под покривното е 40, примерно. Има ватичка, ще е 20. Да. Нали? Намаля се малко температурата, която отдават керамидите. А нещо друго беше обяснил за мембраната. Как си виждал, че са е ковали? Виждал съм и върху летвите. А, мембраната върху летвите и върху мембраната керамидите. Значи си виждал доста работи. Добре. Захващам със средението на керамидите. Ето как изглеждат в момента. Керамидите, скарата... Редят се от дясно надолу. Винаги ли? Да. Те така има за стъпката. Няма как да ги редиш наобратно. Идеята е, че по принцип е най-лесно на триъгълник да се редят, ама като си сам всякак е трудно. Ясно. Е, сега сме двама. Казвам по принцип като си сам. Мен не ме ли броиш? Аз затова съм ги наредил така наред, мисъл, като ги редил. Добре, окей. Иначе се редят на триъгълник. И фащаш примерно и тук редиш 7 керамиди. Чакай, как? Керамиди. Така? И редиш това на триъгълник да става. Аха. Съм, разбираш? Не както аз, виж как съм ги наредил сега до края. Първия ред, после втория ред, третия ред и сега там трябва да отрежа малко да завърша, защото виж всеки следващ ред става по-малко керамиди, защото застъпката е такава, че ако ги изкарам всичките до края, после трябва всичките ги раздигам, за да ги наредя. Много играчка става. Не разбирам какво ми говориш, ама може да го отложим, да го дадем на това, че малко съм спал. Добре. Да,
може и аз да ни обяснявам правилно. Накрая в монтажа ще разбереме. Оттам ли почваш? По принцип, този ред трябва да го довърша до тук и оттам да почнем на нататък. Добре, ти си го довърши, аз ще го почна оттам насам. Айде, че много видео стана. Ти мога да довършиш това до края. Добре. Ето ти. Майсторе, кажи, хубаво ли е да реш керамид? Много е хубаво. Даже ако можеш да е още малко по-толкова, още по-добре ще издам. Значи няма един облак на небето, покажи, човек. Едно облаче няма. Не знам, не на 0,5, ми на 0,1 трябва да го дам. Ай, там виж, има два облака. Те не ни вършат работа. Е, виж, и там има още един. И те не ни вършат работа. Иначе гледката, а? Но има прогрес. Прогрес има определен. Трябваше да дигнем тук още един етаж, ще да стане много. Да. Да, както няма да има една сграда. Да, да, е тук сега да си и да, да ти е диванче, а? Да. Това, ако е в София с тази гледка, човек ще струва по две само заради гледка. Просто уникално. Значи да се дигне още един етаж на къщата у нас, така ли? Да. Аз да слезна долу да режа един пакет, защото на земята малко ще ми е по-лесно това рязане. Е, те не останаха. Е, има една, две, три, четири, пет, шест, седем. Ого! Тук се изкривявам направо. Скаш, аз ще ги отрежа набързо. Не, добре. Нали да може и двамата да сме... Да не е гадно и на двамата. Страх те, че ако слезна долу ще ям салами, няма да режа керамиди, ли? Не. Страх му е, че ако слезнеш долу, няма да се качиш. Ама ти не си такъв човек, така че може да правиш каквото си искаш. Да, тук дойдох. Да. Днеска трябва да покажем крайния резултат, бе, човек. Еми трябва, то ни остана, е. Какво има тук 20 керамиди за нареждане, там 50 и готово. Да. Е, тук малко има зарязане по дерето. Малко капаците, но и джага на джугера, потъмно ще си ходи с вас. Е, ще остане само комина. А сега там му прави едни магии отдолу. Аз не отговарям за комина, там ти си отговаряш. Тук трябва да направим тези работи. И после искам така да завали един хубав дъжд. Да измие, да измие всичко, да му, като дойда да мажа комина, всичко да е 6. Еми, добре. Комина го оставяме отворен и да завали не у нас. Не ли така? Ми няма кой да си играе да го затвори пак. В това слънчево време. Я да ви. Е, добре са наредени, бе. Виж, фугата си върви. И кой ги е редил, че няма, бе? А какво ми обясняваш? Тук малко бягала, там малко бягала. Нищо не бяга, така ти се струва. Отдолу ще видим после, сега тук... Е, то от тук се гледа най-добре. В смисъл, следваше е така линията, фугата между керамидите. И като върви право, то се вижда. Yes. Каже майсторе, сега какво правим? Туиш. Дупчиш керамидите. Препасонираме. Така, понеже изрязахме от горната страна... Ух, добре, че комина. Да, зъба. И за да я хванем на шипката, ето там има показано. Шипка е лет. Летвата. Ето така. Шипка казват в Северна България, майче. И да равни. С бургия за керамика. Специална бургия? Да, за керамика. Тя е като тази, която е за бетон. Само че виж, че не е SDS. Нали? За перфоратора ми си бургия. Аха. Не знам дали се вижда. И колкото се вижда. Бургия за керамика. Да. Има пак някаква видийка отпреди, ама сякаш е малко по-остра. Да, да, тя е специално за керамика направена. Мисля, че и стъкло може да допче, но... Там трудна работа. Там иска вода, глупости, работи, нали, вече отиваме на друг левел. Само да кажем, ние не че не сме такъв левел, просто не ни се плаща за този левел, за това ниво на изпълнение, нали така? Да, чак толкова пари не вземем. Да. И по принцип, хората така взимат ини скоби, наливат ги си ини телове, което за мен е малко, как да кажа, тежка,
такова, нали. Да. И това е по-добър вариант според мен. Не, че те види няма да изгният, но ще видим. Да. Надявам се да изкарате ни 30 години, пък пък не мисля. Не знам, Мони ще каже. Той, ние не сме направили покрива, той вече мислеше как ще го развалят хората. А, той е човек опасен. Има собствено виждане за нещата. Още една керамида ли ще трябва да режа, бе? А, но там ще се реже по друг начин. А, добре. Сега е тук пак една тайна да издам. Виж, тук в долу има. Видичка, да равни. А, да може да видим. Дистанционер. Ей, да не се работи от друг път строителство. Много ги разбирам, майстор. Отвътре ми идва, не знам отде. Ете. Вот тако. Нямам толкова свободно време. Вече. Преди имаше, нали? Да. И аз така. Но той беше по ни години юношески, детски такива, дето не знаеш какво да правиш, няма какво да правиш цял ден. Виж, се чопваш на се. Ако нямаш какво да правиш, брат, значи си много тъп. Казвам си го. И аз съм бил много тъп и съм имал много свободно време. Да, но това е било преди години, когато не когато съм имал толкова тъп. Неща. В смисъл, затова някои хора според мен казват, нали, с този къл да се върна на нея години. Да. Тогава се чудил какво да правиш, защото не можеш нищо да правиш. А да. Можеш да правиш много работи, обаче нямаш време да ги да, направиш. Да. Той е като ако изкарваш пари, нямаш време, ако имаш време, нямаш пари, пак си свързани ръце. А. И тази система на този живот нещо не е измислена както трябва. Нещата са тясно свързани. Да. Малко и философски приказки на покрива. И как, нали? Трябва да ни е интересно. Ако не се получи да дойде вино. Да, поемам вината. Как гледам ще стане? Сега най-трудният въпрос е тази керамида, де ще отрежем тук триъгълната. Тя и тази трябваше да така, но обшивката ще скри и няма много да играе пред колко. Въпросът е у нас керамида там дали ще пасва като обрежа. Еми, сега ще покажем. Защото сме редяли една част на ската първо, после сме редяли тази част и сега тук ги събираме в средата, да, което малко... е супер неправилно. Да. Не се прави така, затова ти казах, че трябва да... Ние се подведохме по фугата, нали? Все пак подвели сме се по фугите. Да, имаме ориентир, но е хубаво целият ред да се кара наред. Защото иначе с половин сантиметър да не ми стане, аз трябва да измести целия ред. Ще го изместим. Колко му е? 120 керамиди. Добре. Айде, искам да покажа тук крайния резултат. Ами искаш, ама иска време. Добре. Което нямаме. Ето го и готовия вариант. Няма да ходя от другата страна да ви го показвам. Е, тръпни така телефона. Ето. Е, там зъбчето. Е, на ти. Така че падна. Ето, зъбчето е изрязано около комина. Трябва да има фуга, за да диша и да няма проблем. Да не е плотно да стегне комина. И сега това е обшивката. Сега, това нещо трябва да застане. Ей, така, ето. И тук трябва да се удръжи. Да. С по 5 см по-дълго. Добре. Може да го загъна. Какво бръмчи се, кажи? Казвам ти, не знаем, не разбираме, обаче в YouTube така правят и ние по YouTube правим всичко. Да, ма не се получава много добре между другото. Дигни този крак се. Пускаме видеото, защото обшивката става толкова добре. Викам на Миро... Чакай, ще ми скъсаш гащите. Викам на Миро, няма да ни повярва, че сме си я правили, ние си помисля, че някой друг е дошъл да ни я направи. Зато и пускаме малка част. Е, нали съм майстор аз, бе? Е, да, бе, ма. Или така говоря сам? Аз по принцип много обичам каквото кажа аз, да го подплатя с факти, затова сега пускам видеоци. Ха-ха-ха!
сме само двамата. Няма никой друг да ни помага да ни направи обшивките. А, това не избяга, да че ги правиш. Да. Чакай, въпреки че ми е трудно сега, ще завиваш ли винтове? Еми трябва, иначе ще избяга. Един винт. Дай винт, аз ще завия. Два, два. Добре, айди, давай два. Дай ми. Ще има керамитка. И ще ги скри. Добре, аз мислях да стана, ама... Я ти повежи. Да, аз да стана. Ай, как съм стана. Ето. Тук идваме под керамидите. Тук вече сме над керамидите. Чакайте сега да ида малко по-надолу, защото... Трябва да гледам къде ходя. И малко настрани се ходи. И ето. На големия комин голяма обшивка. На по-малки комини по-малка обшивка, нали? Принципно. Принципно, колкото е по-висока и колкото е по-широка, толкова по-добре според мен. Не е вярно. Като зимата тук като наблъска сняг догоре. Е, да, да, ама аз правя една магия, така да се каже. Сега слагам обшивката. После минавам навсякъде с полиуретан, всяка една дупка. И минавам с едно тиксо по ръба на обшивката и тогава шпаковам. И шпаковката идва върху обшивката. Да, а, така. И колкото и да олива, колкото и да става, нали, коще до комина да има сняг. Имаш един приятел, дето и той има комина, да му плаче за обшивка, да знаеш само. Да ми да си купи ламелите и ще му ги сложа. Еми, добре. Ето, така, виж, предната страна и имаш вече. Надявам се да стигне. Ако не, ще си купиш. Добре. Давай, парите не са проблем, нали знаеш. Знам, че си милионер. Ето сега тук има дупки. Тези дупки трябва да ги напълня с полиуретан. Трябва да резна така малко, да го сгъна. Нещо да направя. Не може да седи тази хръвопа така. Нали? Но в общи линии, тук ще има керамитки. Ох, тази глава беше моята. Ето така, да кажем. Или нещо от сорта. И всичко е прекрасно. Майстор, айде да пием кафе. Айде бе, човек. Ти, значи, изтормози ма днеска да работя. Аз съм тези потормозил. От половин час тикам, съм гладен и ми се пие кафе. Ти не, ще правим обшивки. Ама нали трябваше да завържим да ни смърда, бе, човек. Как ще оставя така на вятъра? Добре, айде. И ще остана само горния край. Чакай, и нареждаме да керамизите. Правим тук билото. И долу уния триъгълници, другите триъгълници, към 4:30 сутринта се тръгваме. Да, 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 чувал съм го това. Ще взема лишмента да си режа малки риски. А долу ще режеш? Няма бе, аз ще ги нарежа набързо. Виж, вземи така да ти покажа как се реже набързо. Ай ти. Виж. И прави пете. И отрязвам. Този зъб по принцип може и да се щупи. Даже много се игра. Една имаш. Майко, мило. Ти нямаш никаква жала към този... Как го слайз, бе? Майстор, аз съм го взел да работя, бе. Ле-ле-ле-ле. Аз го разлих за малко повече време, защото пазя го слайвчето. А, бе, това е служебен. Добре. Машините се купуват, за да работят. Значи, тая машина съм е купил примерно за 300 ле. Тъй? До момента е изкарала примерно 1500 ле. Примерно казвам. Да. Дори да се развали, аз ще си купя нова, защото тя си е избила пари. Еми да, ама ако внимаваш че... малко повече с нея, ще изкара малко по-дълго да, време. Да, тя ще изкара малко по-дълго време, обаче аз малко по-бавно ще взема парите, разбираш? Ти искаш бързо да вземеш парите? Еми, смисъл... За какво са ти всичките тези пари? Зад са малчен. Да. Ще успееш да следиш сам или да ти съдеш? Е, мъча са, айде, давай. Между другото, маратонките ми нищо, че изглеждат в окайващ състояние. Държат се. Подметката е континентал. Е въпросът, че отгоре... Не знам колко ще... Е, така бе, аз тук. Добре, хайде се за... Много хубаво стана, майсторе. Е, как бе? Сега трябва да внимаваме, да не бъкнем капаците. Я,
Ей, те с капаци ги качи там някъде.